заглавието ми сега надали би било такова, но аз го оставих. И оставих това с, което вероятно някъде се ощава. След това поставих едно подзаглавие, което е записки. Мисленето на Каратани или Маркс, чрез критика на политическата икономия на самия Маркс, до някъде мен ме остави в смут. Шокиращо бе не кантианизирането, това беше по-скоро приятелно. Въпреки че бе или не е разбуждал Маркс от догматичната дрямата на Рикардо за трудова теория на стойността. Това казва, скоби, самият Каратани. Това, което мен ме смути, е това, което бих нарекал вменен на Маркс неомеркантилизъм. Не ме интересува дали са 70-80-те години. Тук, както ще се върна, има много по-голямо времево отстояние. Това е на 120-30 години. Така че, какво са си казали Каратани, Жирик и Бадю през тези общо дето никакви 35-40 години, надали толкова същност. Освен това, Каратани остава при тази теория на влезната стойност, колкото и време да е минало от нея. Значи, стигнахме до вменение неомеркантилизъм. Проблем за мен не бяха само оксиморони. Аз още веднъж ви казвам, мисля го през капитал за сега. Да кажем, очевидно оксиморон търговска принадена стойност. Но очевидно предполагащото се в този оксиморон, че принадената стойност се произвежда и в обращение. Тук Жижек, поставяйки хегелиански акцент, следва Каратани. Както и замисленето върху това, забележете, това е съвсем удивително, как все пак се произвежда принадена стойност от промишления капитал. Видите ли си? Търговска принадена стойност има, но проблема е за принадената стойност в промишления капитал. За да се стигне до методологическо указание. Промишленият капитал да бъде мислен като особена форма на търговство. Значи тук, общо взето, всеки занимаващ се с Маркс остави. Само това стига без волнение да се каже Каратани. Не, разбира Маркс. Но не е съвсем така. Въпреки че му вменява всичко това, Каратани разбира къде Маркс не разбира себе си. И може би съвсем не е така, тъй като това вменяване понякога се оказва продуктивно. Забележете, много е трудно на този, който си има своя собствена теория на принадената стойност и критичната на Маркс, да застане на сцената. И отначало аз мислех да го напиша, но да го напиша без много логика, след това спрях да го пиша, след това казах, че без логика не може да бъде казано и сега ще пиша, казвам, ще говоря, чета, казвам и така нататък. Тъй като Маркс, не само там, където аз го критикувам, има проблеми с теорията на принадената стойност. Затова Каратани разбира, къде Маркс не разбира себе си. Къде? Значи, например, как въпреки замисъла си за една критическа история на технологията, той не казва какви са в нея функциите на технологическите иновации. Това е очудващо. Той има много емпирия, но именно проблемът, който след Шумпетър казва, че е проблем за технологическата иновация, Маркс сякаш не го занимава. Освен това, тъй като Маркс не може да каже, или дори не се замисля, как след като при модерния капитализъм
търговската печалба и лихвения процент са превърната форма на принадената стойност е възможна постоянно възобновяваща се търговска печалба. Това е превърната форма в модерния и средмодерния капитализъм. Така че възможно постоянно възобновяваща се търговска печалба и лихвен процент преди този капитализъм. Освен ако не се решим да останем при оксиморона на Каратани, търговска принадена стойност. Тази операция несъмнено може да стане и без съхраняване на Маркс, това, което той сам не е мислил, като си дадем сметка, че това, което той е оставил след себе си, държа на това, е една проблематика. Не само теория, но една проблематика. Тоест, че там, където Маркс, сещате се кой е казал това за самия него, е мислил, че дава решение, ние сме длъжни да откриваме проблеми. И в тази проблематика са възможни несъизмерими теории. Несъизмерими както с Марксовата, така и между тях самите. Отново се връщам към това, не лирве капитал, а рекреирве капитал, не Алтюсер. Въпреки, че може би наистина тук сме свидетели на едно деконструиране капитал. И така теориите на Маркс и Каратани са несъизмерими. Да ги се измерим, проблемът е как. Възможностите очевидно са много, с това, което казах, но надали ще ви очудя, ще бъда догматичен, за да извлека теоретична принадена стойност в теорията на последващите структури и преди всичко за моята критическа теория на средмодерния капитализъм. Преди всичко за тази теория на принадената стойност, която ви разказвах на миналата сесия. Като си давам сметка, че с Каратани живеем 150 години сега, след издаването на Капитала, това е такова времево състояние, че макар че след модерния капитализъм е фаза на модерния, можем спокойно да кажем, живеем в не Марксово време. Но да рече не всички проблеми пред Марксовата критика на политическата икономия се дължат на това времево състояние. Те се дължат някога на самия Маркс. Толкова замяната и съизмерването. Още веднъж, това, което ще кажа, е догматично и надали ще стигам до тези подробности, които биха могли да се забележат само под политически микроскоп. И така, първо, производство на принадена стойност, обращението и търговска принадена стойност. И аз минавам по тези чудващи, търсещи да фрапират читателите на транскритик изкази. Преди всичко останало, искам да разсея недоразумение, тъй като това е недоразумение при Каратани, че пари стока, пари плин е без уговорки всеобща форма на капитал. И от тук промишленият е особена форма на търговския капитал. Това е началото на 4 глава на Капитала. Маркс съвсем не казва това. Това, което той заявява е, че това е общата му форма, такъв, какъвто той се явява в обращение. Забележете, явява в обращение. И противоположността е явление същност. Както и да мисли Маркс същността, за сега няма да ни занимава това. Мотивът на Маркс от тук да премине към тази същност, т.е. към производството, в което ще се окаже, че се произвежда принадената стойност. А така, според него, се произвежда само в промишления капитализъм. Търговска принадена стойност е следствие на вменяването на теорията на самия Каратани на Маркс. Сега Каратани казва, че принадена стойност се излича само там, където има различни системи на стойност. Това е отклонение. Заслужава внимание, че такива различни системи на стойност Каратани открива и при търговски и при промишления капитал. При търговския те са различни пространствено, при промишления времево. Тъкмо тези времеви различия между системите на стойност
дава импулс на Каратани да се обърне към технологически иновации, предприемачество и към самия Шумпетер. Разбира се, не тъй както аз казвам, марксизиране на Шумпетер, шумпетеризиране на Маркс. И веднага искам да кажа, обръща се не много успешно. Значи, въпреки че Маркс понякога невнимателно казва, че природната стойност е движещ мотив на капитализма, и дори стига до там, че мисли пари прим, пари стока пари прим, като равно на пари плюс делта пари. Забележете, прима, това е печалбата. Пари прим, делта пари, това е принадената стойност. Много трудно, като се знае, че има превърнати форми на тази принадена стойност. Промишлено търговско капитал 1%, може да се окаже, че някаква печалба е принадената стойност. Значи, Маркс все пак не забравя, че принадената стойност е само теоретически предмет, това и Каратани го казва, на критика на политическата икономия, а движещ мотив в капиталистическите практики са превърнатите форми на принадената стойност. Тоест, на тези печалби, на 1% и така нататък. В търговията ако принадената стойност се произвежда в производството, а не в обращението, принадена стойност не може да се произвежда. Това е очевидно следствие. Какво хваща Каратани, а след него и Жирик, в логическия капан, че принадената стойност трябва да се произвежда в обращението и в обращението, и заедно това не в обращението. Това е, разбира се, Маркс. С тази антиномия, значи паралакс мисли през антиномии, които са неразрешими, Маркс иска само да произведе епистемологически, а от тук идеологически шок при преминаването от явление към същност. Тоест, това е риторика. Шок, при който Маркс съобщава, че принадената стойност се произвежда всъщност в производството при експлоатацията на работника. Стоката на когото е работната сила, а не е труда, както са мисли преди него. Извинявам се, това е азбука, но аз мисля, че тази азбука е хубаво да бъде казана. Тази стока има своенравното свойство да произвежда стойност в повече от тази, която му е необходимо на нейния притежател да възпроизведе работната си сила. Маркс тук несъмнено се е заблуждава. Тук вече го казвам аз. Малко ще видим как. Но не се е заблуждавал, че както и да се произвежда принадената стойност, това става в производството. Макар че обращението има своите функции в така нареченото, много го обичат Каратани и Жижек, реализиране на тази стойност. И така, къде е логическия капан, в който те се хващат? Това, че когато нямаме такова реализиране, значи представете си пари, стока, след това производство пише Маркс, след това е производство на стоки чрез стоки, стока, пари, прим и след това стока, прим, пари, прим. Значи тук трябва да стане този реализиран. Значи възможно обаче, да кажем както е в икономическите кризи, да нямаме такова реализирано, не само тогава е невъзможно, но тази фаза. Проблемът отново е в това, че провалът на капиталиста се явява така в обращение. Значи, забележете, там няма реализирунга, но това е явяването в обращение. Докато всъщност, още в производството, не е била произведена принадена стойност. Следователно, истока пари прим, истока прим не е било произведено. Това не се случва в обращение. Значи още там има стоката, е стока прим и не стока прим. Капиталистът се е провалил. Той не е произвел принадена стойност. И това само се явява така в обращението. Забележителен хегелиански диалект, чрез който Жижек иска да се измъкне от този капан.
При дадената стойност се произвеждала производството, но само в себе си, докато за себе си тя се произвеждала в обобщение. От тук, като 2 плюс 2 равно на 4, е очевидно, че никаква търговска принадена стойност не е възможна. Как да решим тогава проблема на Маркс? А проблема на Маркс беше с постоянно възобновяващата се търговска печалба в предмодерните икономики, където тя не може да бъде превърната форма на принадената стойност. Забележете, всичко това, което Катани казва, той разбира това, което Маркс не разбира за себе си. Това е проблем на самия Маркс, който той не разбира. И според мен Каратани до някъде стига до решението. Ако махнем тези оксиморони. Маркс си дава сметка, че исторически преди капитализма е имало много общества, това е цитат, от стокопроизводители, които се намират в такова всеобщо обществено производствено отношение, че се отнасят към своите продукти като към стоки, т.е. към стойност. Но в тях същността на всеобщия труд, който произвежда стойността, не е една и съща, тъй като не е предзададена. Обществено необходимото работно време в тях се е случило и то се е случило не по необходимост. Казвам това логически, тъй като иначе не може. Забележете, няма една същност на всеобщия труд, няма рикардиански есенциализъм, има релационизъм, но не бейлиански, и това става от това, че от всеобщо необходимото работно време в тях се е случило и то не по необходимост. Маркс не мисли всъщност като Рикардо, но не дължи това на Бейли. Той, общо взето, Бейли само иронизира. И то го иронизира от името на една доста близка до рикардианската теория на стойността. Това е теория на принадената стойност. Значи, при всяко от тези общества на стокопроизводители има такова също обществено производствено отношение, но то не е едно и също. Тези отношения са несъизмерими. Това Маркс не го казва, но такава е логиката, на която той мисли. Сега, да разберем защо това се отнася до Каратани. В тези общества, както би казал Каратани, имаме различни системи на стойност. Остава да се разбере само откъде и да постоянно възобновяваща се печалба на търговците. Не търговската принадена стойност. Но проблемът така или иначе е изуморфен. Сега, капиталът с какво се занимава Маркс? Значи той не се занимава особено много с стойните системи в Мадагаскар. Той предлага очерк на историческото развитие на капитализма в Западна Европа. Писмо до Засулич. И той предотвратява метода си, мислейки всички предшестващи икономики, като предшественици на модерния капитализъм и проблемът за печалбата на предмодерните търговци него изобщо не го интересува. Сега, какво той казва, оставяйки при стокопроизводителите, които се намират с такова всеобщо обществено производство на отношение и така нататък? Той казва, без да се голови, че не парите се измерват стоките, това е самия Маркс, а наопаки, тъй като всички стоки, като стойности, са увешнен човешки труд, по силата отново Маркс, на това сами по себе си те се измерват, те могат да се измерват своите стойности с една и съща особена специфична стока и да я превърнат в обща мяра на своите стойности или в пари. Това мисли Маркс. Значи парите не се измерват стоките. Макар че из нашите среди са чували такива твърдения, да кажем приятели. Но какво става тогава с онези стокопроизводители, които се намират в несъизмерими и всеобщо обществени производствени отношения? Тъмбукту, Мадагаскар, Тъмбукту и Англия. Или, както би казал Каратани, системи на стойност.
тук в предмодерното пари стока, пари прим, всичко е обратното на това, което казва Маркс. Парите се измерват стоките, а не обратно. И търговците постоянно възобновяват печалбата си, без тя да бъде превърната форма на принадената стойност. И тук ще забегнем напред към шумпетеризирането на Маркс и марксизирането на Шумпетер. Картани не се занимава с това, но в обращението също имаме иновации. Нямаме само технологически иновации. Шумпетер за това си дава сметка. Но той не различава иновациите в производството от тези в обращение. Значи, в моята теория на принадената стойност, предприемачите в промишлеността, ако се сещате, произвеждат производствени отношения, благодарение на които е възможно ускоряване на процесирането на природните процеси. Това произвеждане на производствените отношения в противоположност на възпроизвеждането им, Маркс никога не казва какво е. Той го казва като закиняние. Производството и възпроизводството на производствените отношения. Как се възпроизвеждат производствените отношения? Произвеждайки вещи. Ама как те се произвеждат? Това е неясно. Как се произвежда тази вещ? Аз мога да го кажа. Но как се произвежда едно отношение, което е увешнено в тази вещ или в някаква бъдеща вещ, това аз не мога да го кажа. Значи, предприемачите в търговията, след това ще оставим за производството на обществените отношения, чрез иновациите си, защото те също иновират, значи да две различни системи на стойност да ги посредиш, ти очевидно си иноватор и ти произвеждаш отношение в обращението, не в производството. И благодарение на това те изличат печалба. Проблемът на Маркс, който Маркс не го интересува особено много, тук е решен. Второ, как промишленият капитал тогава или все пак произвежда принадена стойност. Всеки следовник на Маркс би се очуди. Но, давайки сметка какво казва тук Каратанин, давайки си сметка, че той не разбира, че общата форма се отнася само до явяването на стойността, нас вече не ни очудва, че промишленият капитал ще бъде особена форма на търговски. Временно ще изоставя Каратанин. Ще се върна към моята теория на принадената стойност и към това шумпетеризиране на Маркс и марксизиране на Шумпетер. Преди това към критиките ми на Маркс. Какви са тези критики? Извинявайте, отново логика. Това е критика към модалната логика, на която Маркс мисли под влиянието на класовите си идеологии. Значи не е логичен, а мисли нелогично под влияние на класовите си идеологии. Работникът, казва Маркс, продава на капиталиста стоката работна сила. Моженето да се трудиш. Значи работната сила, Arbeitkraft и Arbeitvermögen за Маркс е едно и също. Той не продава труда си, казва Маркс. И мисли, както и Енгелс мисли, че това е велико откритие. Проблемът идва от това, че това може да се трудиш, има свое количествено измерение. Както всяка стока. Да кажем, 2 коня срещу 3 бити. Маркс ще разказва. Значи, ти продаваш работната си сила за 8 часа. Значи, това е моженото трудиш, което ти продаваш за 8 часа. И че действителното трудене, ако размяната е била по закона на стойността, може да бъде също тъкмо 8 часа. Откъде тогава идва принаденото време, в което този работник ще се труди в повече от това, което трябва да възпроизвежда или да произведе, тъй като Маркс говори за потребително производство, тази работна сила. Няма. Те двете са равни. Не остава нито миг за това. Тук може да видим как
Това е в очите на работника, който продава своята работна сила, където Маркс също много се заблуждава, забравяйки фазата на потребителното производство. Няма да се занимаваме с това изобщо, тъй като иска много логика. Добре, как все пак може да продаваш работната си сила и да произвеждаш повече? Има как. Значи количеството действителен труд не може да надвишава количеството можене да се трудиш, ако размяната е равностойна. Продаването на работната сила е продаване на труда. До тук. Тук обаче ще добавя, освен ако в самото действие се овъзможностява можене да се трудиш. А това е именно иноваторското действие. Значи тази възможност, която имаме в това можене, което имаме в иноваторското действие, не е предзададено преди това в същността на труда. А това го има наистина само при иновативния труд. Бил той на шумпетерския предприемач, но да не му обвините в шумпетерианство, искам да добавя. Не само при Едисон, а може да бъде и при тези, които Едисон експлоатира, те не са били малко, и много от неговите иновации са всъщност техни. Да кажем, той така е експлоатирал иновативния труд на един велик учен Тесла. При работника, който не е иновативен, има всяка също такова можене, забележете, но то не е негово собствено можене, а можене чрез него. Значи предприемача, това не е можене на работника, а можене на работника чрез предприемача. Два вида възможности, които аз многократно съм разказвал за тях. Сега толкова за модалната логика, съжалявам. Маркс, особено от идеологическите си очевидности, мисли на една развалена модална логика в теорията на природната стойност. Значи от тук нататък, в моите очи, според мене, Марксова теория на природната стойност трябва да бъде изоставена. Може да е мъчно, но това мъчно е етическо мъчно. Обръщането към наследството на Марксовата критика на политическата икономия в едно не-марксово време, началото на 21 век, е, може би, неочаквано и предизвикателно. Но вие забелязвате, че то се случва и тук при нас, при Каратани, при Мардашвили и така нататък. Струва ми се обаче, че то връщането към това наследство ще ни помогне да поставим като проблем историческата съдба, както на модерния, така и на свръхмодерния капитализъм. Връщам се към името на института. Под свръхмодерен капитализъм се има предвид капитализъм, в който откритата от Вебер идеализация на модерния човек, че стига само да поискаме, всичко в нашия живот може да бъде калкулируемо и предвидимо. Тази идеализация вече не е практически истина. И Б, това се забравя, Галилеевата идеализация за математизируемост, а от тук и технологизируемост на природата, все още е практически истина. Да кажем, Андрей Райчев си мисли, че капитализма винаги ще може да открие такава технология, с която да реши проблемите, които екологията поставя. Тази амбивалентност свидетелства, че на практика живеем около границата. На границата на капитализма. Граница, на която ни очакват еколапс, това е към статията ми, предизвикан от самата капиталистическа икономика. Това стига и на Уни Клайн, току-що изявата си книга на български, съпроводена с метаморфоза на класите в раси, чрез така нареченото усилване на човек. Еколапс, който е заложен като възможност още при съдбовната среща
модерния капитализъм с така наречената вкусово-галилеева наука. Математизирала природата в модерна технология. Моля ви, тук трябва да сме внимателни към Маркс. Маркс казва за технологическите приложения на науката, но за него това е в един ред. Значи ние минаваме от занаятчийската работилница към мануфактурата. Благодарение на това ускоряваме човешкия труд, оттам минаваме към машината. Машината е висша мануфактура, както каза Райчев, оттам ускоряваме отново човешкия труд. И едва тук става срещата. Срещата не е необходима. Тя се случва и при това се случва не по необходимост. Отново се връщам към това. И това е няколко вековна, преди няколко века заложена бомба с екологически закъснител. Значи, машините от тук нататък вече не са бивши мануфактури, те са бивши социализирани природни процеси. Това, което се ускорява, не е труда на работника, това, което се ускорява при социализирането е самия природен процес. И всъщност това не е възпроизводство на природата, би добавил аз, а произвежда технологически симулации. И към това бих добавил и още, че това технологически социализиране на природните процеси, на самото им процесиране, може да влияе върху природни процеси, които не са социализирани. Към това ще се върна нататък. Това връща критическа теория към проблема. Как можем да мислим капитализъм през исторически граници? Но и към проблема. Как Галилеевата наука може да бъде мислена през исторически граници? Ето, Галилей му е хрумнало, че природата може да бъде математизирана от инфинито. При него това не е било така. Древногръцката природа, физика, нали, била нематематизируема според Александър Койре и така нататък, и така нататък. И откъде на къде нататък да бъде математизируема науката, т.е. откъде на къде става и нататък да бъде технологизируем чрез Галилеевата наука. Технологизируем чрез Галилеевата наука природата. Тук може и да не е така. От тук нататък критическото обръщане към наследството на Марксовата критика на политическата икономия вече не е нито неочаквано, нито предизвикателно. Отказът от модернистските догми на Маркс поставя под силно съмнение неговите не само теория на принадената стойност, но и трудовата му теория. Две теории, които въпреки всичко казано не могат да бъдат задоволени. По мотиви, които ще забележим, са различни от тези на Каратани, който, въпреки че залага в теорията си на Шумпетеровите иновации, за да каже как тогава промишленият капитал печели принадена стойност, обръща внимание на неговите предприемачи само за да каже как Шумпетер ги възхвалява и не се сеща, че те по техният труд, трудът на предприемачите, както и всеки иновативен труд, произвежда принадена стойност. И тук ще трябва съкратено да ви разкажа това, което ви казах пред няколко месеца. Вие се сещате за знаменитото мислене от Маркс на количествената структура на капитала. Цвет на 2%. Т.е. постоянен капитал, променлив капитал, принадена стойност. Аз казах, че това не стига. Значи това са мислени като капитал, това, което по материалното си съдържание е средства за производство, където това е работната сила, където идва принадения труд и М, това е самата принадена стойност. И от тук нататък следва много математика, която ако това го изличим, биват изличени всички математики в капитала. Между другото,
беше много мило в един доклад на Варофакис в Загреб да срещна с любовта му към Маркс и иронията към марксовата математика. Добре, какво казахте до тук? Дадената стойност не се произвежда от работникът, който не е иновативен. Дадената стойност се произвежда от иновативния работник, бил той предприемач, бил той негов наемник. Значи ние разделяме марксовото В на В малко плюс В голямо. Значи В голямо е силата на труда, предизвикващ иновации в производството на нейното обращение. Мислим като променлив капитал. И освен това добавяме едно Z. Само че това Z го добавяме с минус. Z е екологическото обезстойностяване на капитала, за което Рикардо изобщо не си е дала сметка, а и Маркс, въпреки многото данни емпирични, които има в капитала, не критикува Рикардо. Значи това обезстойностяване, връщам се към това, което казах преди малко, се дължи на това, че социализирайки и с това самото ускорявайки чрез технологически иновации, възможни благодарение на Галилеевата наука, самото процесиране на природните процеси. Разберете, не се социализират природни процеси, както социализираме огъня, а се социализира самото процесиране и благодарение на това ние можем да ги ускоряваме. Значи, благодарение на това, модерният капитализъм разфазира, развременява, вие се сещате, че това за Маркс е кризата, природни процеси, които изобщо не са били социализирани от него, но са, както би казал Маркс, всеобщи природни условия за производство. Земя, вода, въздух. Това е Z, екологическото обезстойностяване на капитала. Значи, давате си сметка, че ако Z е по-голямо от M, ние вече сме в еколапс. Сега, това екологическо обезстойностяване на Z, значи от тук стигнахме до формулата S плюс V малко плюс V голямо, което произвежда природната стойност, плюс M самата природна стойност, минус Z, това, което обезстойностява капитала. Значи тук при това обезстойностяване си лечи, че има и едно хикс. Това са всеобщи природни условия за производство, които също са участвали в производството на стойността. Но Маркс, безкритичен към Рикардовата трудова теория, иронично ги обозначава като природен дар на капиталист, за капиталист. Следователно, вече стигаме до C плюс V плюс X плюс M минус Z. И особено отношение между X и Z. И Z е това, което ни казва, имало е такова X. Безкритичните реализации на Маркс са първо, че V голяма, предприемаческия и изобщо иновативния труд е равно на 0, и от тук, че природната стойност се произвежда при експлоатация на всяка трудова сила. И второ, че Z равно на 0. Следствието е, че еколапс настъпва само при Z по-голямо от M и че при това Z общо взето не ни интересува, или ако ни интересува, се стига до това, което се решава в Киото или в Париж. И трето, като следствие тук показаното, и че Хикс е равно на 0. Значи нищо това го няма в количествената структура на капитала. Процедурата, която се предлага при критическото обсъждане на марксовата теория на природната стойност и на стойността и на природната стойност, казах, е шумпетеризиране на Маркс, марксизиране на Шумпетер. Ако обаче се замислим, V голямо и Z, макар на практика винаги изчислявани, това се занимават всички, на практика са теоретически неизчислими. А това изчисляване на неизчислимото е преди всичко залог за идеологически битки. Да кажем, между две фармацевтични фирми.
Но тук е заложено бъдещето на човешката раса и на общото за всички нас благо на живата земя. Каратани, в това, което му остава след отхвърлянето на търговската принадена стойност, е да предложи теория за принадената стойност и промишления капитал. Ето какво казва той. Значи, веднага добавям, че началото, както и могло да се очаква след настояването на принадената стойност, се създава в обращението, не е особено обнадеждаващо. Принадената стойност, казва той, на промишления капитал, се постига само в един вид процес на обращение. Капиталът купува работна сила от живите работници, които след това купуват обратно това, които произвеждат капиталистите. Оставаме само в обращение. Така уникалният принос на Маркс е това, че той се опитва да разбере и промишления капитал през общата формула пари стока, пари принос. За Маркс това, което различава промишления капитал, казва Каратани от търговския, е само това, че открива тази най-особена стока в човешката история, която търговският не познава. Но тази стока изобщо по никакъв начин не довежда до това промишления капитал да не бъде особена форма на търговство. Въпреки че е много далече от Марксовата, макар и да вменява на Маркс, теорията на Каратани е забележителна, тъй като тук той открива стойностните системи, между които има не пространствени, а времеви различия. И тези времеви различия идват благодарение на ускоряващите се технологически обновявания. Сетете се дори при самия Маркс за едно такова технологическо обновяване между ръчната машина за тъкане и парната машина за тъкане. Очевидно, тук имаме две стойностни системи, само в една стойностна система. Всъщност имаме производство, благодарение на технологически иновации от предприемачите, тяхното отношение за банкерите не бива да забравяме, на производствено отношение, благодарение на което се възпроизвеждат капиталистическите производствени отношения. Значи, ако това беше казал Каратани, той нямаше да се откаже от това, че принадената стойност се произвежда в производството, нямаше да стигне до това, че в обращението се произвежда принадена стойност, че има търговска принадена стойност и така нататък, ще да стигне до още едно откритие, но той не стига до него, вследствие на това, че не забелязва това, което ви казах преди малко, че може да има разширено възпроизводство на капитала, не просто възпроизводство, което е глупост. Не просто възпроизводство, което е глупост, то е една фикция, тъй като капитализма винаги залага на разширеното производство. Значи, за да се възпроизвеждат тези производствени капиталистически отношения, трябва да бъдат произвеждани нови отношения благодарение на иновации. Формата, която преди малко ви разказах. Значи, ако мога да обобща, аз съм очарован и разочарован едновременно от Каратани. Това наистина е едно есе, както самия той казва. То не е за тези, които са много учени в Маркс, но това вменяване и това забравяне на проблемите, от които Маркс тръгва, за мен остава дори понякога вън от проблематиката, която сме разгледали. Аз нямам нищо против, както казах, не Ленин капитал по атмосфер, а реагрията написана на капитала. Но тук има, за съжаление, вменяване. И тъкмо вменяването аз лично се дразня. Благодаря ви. Добре, да благодаря на Деян. Имаме около 15 минути, малко повече, за въпроси и
аз ви подканям да пишете, разбира се, може не просто въпроси, а коментари, реплики, бурни несъгласия или пък бурни съгласия. Аз имам въпрос, коментар, реплика, бурно несъгласие. Да, ще се опитам да бъда кратък. Това, което Каратани нарича търговска принадена стойност, би трябвало да произтича от пренасенето на една стока в различна система на стойности. Когато го четох, това понятие ми се видя проблематично по няколко причини. На първо място то отговаря на едно понятие, което всъщност днес се е вкоренило дълбоко в съвременната икономика, понятието за арбитраж. За? Арбитраж. Това, което описва Каратани, на практика арбитраж. Само, че арбитражът не се състои просто в пренасенето на стоката в различни социални системи. Всъщност големият въпрос за мен е как Каратани дефинира различните системи на стойност. Има опасност, ако те бъдат дефинирани прекалено широко, да се окажат на практика вечни и да пропуснат най-важната разлика между арбитража и търговската печалба. Отношението им към риска. За разлика от търговската печалба, арбитражът е устроен така, че да минимизира риска и извличането на подобни разлики в стоеността. И за да го направи, той се състои не толкова в пренасенето на стоките от един друг пазар, например на съседна държава в нашия пазар. Той по-скоро открива сходни типове стоки на един и същи пазар, между чиято стойност има известни разлики. Аз се надявам да мога да обясня механизма малко по-подробно. Всъщност, първоначално мислех да говоря за това, че съвременният капитализъм се е превърнал в арбитражна икономика, но след като прочетох текста на Каратани, който се признава, че вчера следобед се отказах. Няма как да мислим съвременния капитализъм без да отчитаме практиките за управление на риска или за овладяване на риска. Апаратите на сигурност, които постигат това овладяване на риска, са свръхмодерни. Ако ги пропуснем, би се оказало, че пропускаме тъкмо онези точки, в които свръхмодерният капитализъм успява да оцелее въпреки всичко, включително на колапса. Струва ми се, че Каратани ги пропуска, но аз не бих искал шумпетализирането на Маркс и марксизирането на Шумпетер да доведе до също. Вторият коментар, който исках да направя, е свързан всъщност с нещо, което може би надхвърля сегашната дискусия. Отново с програмата, която Деян изложи още в миналия си доклад. Тази за шумпетризирането на Маркс. Ако приемем, че произвеждат принадена стойност само труда на иновативния работник или предприемач, не приемаме ли също и с това, че има работници, не иновативни, чието труд е до толкова лишен от стойност, че те на практика са се оказали по-скоро тежест, по-скоро пасив, отколкото актив за съвременното производство. Ако приемам нещо подобно, няма ли опасност да попаднем тъкмо в капана, който описват Георги и Жанна Момчил и Огнян в книгата си, за която аз много исках да говоря днес? Няма ли да се окаже, че възпроизвеждаме онази особена нормативна логика на съвременния неолиберализъм, който призовава да бъдем иновативни, призовава да бъдем добри предприемачи, но същевременно, паралелно на това произвежда фигурата на сенчести предприемачи, сенчести работници, хора, чието труд просто няма стойност, които нямат друг избор, освен да живеят в ситуация на хистерия. Всъщност не знам дали има ли въпрос, може би това беше по-скоро коментар с елемент на съгласие. Добре, да запитам Диана, дали той причина да взима участие. Добре. Значи всички методи в арбитражната икономика, които се отнасят до сигурността, до овладяване на риска, са
вече нещо, което е в една система на стойност или нещо, което движи към една система на стойност. Това не са различни системи на стойност. И тук трябва да разграничим две форми на търговския капитал. Аз не случайно се обърнах към първата, но съвсем необходимост по-значима за нас е втората. Търговски капитал преди промишления капитализъм. Тъй като тук Каратани решава проблема, особено ако го преведем на марксов език, да се отрича. Много по-сложен е проблема в модерния капитализъм. И аз не се наемам. Там първо трябва да забелязваме, че според Маркс търговската печалба е превърната форма на принадена стойност. И то зависи от това каква принадена стойност, втория принадена стойност ще поема. Сега, може би съм бегло го казах преди, аз сега се придърствам да го казах, че според моята теория на принадената стойност произвеждането на стойност и произвеждането на принадена стойност, което отговаря на възпроизвеждането на производственото отношение и на произвеждане на нови производствени отношения, няма един и същи източник. Две малко произвежда стойност. Това Хикс разбираме, че е произвеждало стойност, макар изобщо капиталистът не го е имал предвид, и да оттам, че то се обезстойностява. Две голямо произвежда принадена стойност. Имаме една такава видица между производството на стойност и на принадена стойност. Няма ли риск изобщо да се обезстойности този труд? Това беше проблема, нали? Проблемът е по-скоро, че произвеждаме една сенчеста фигура, която пропускаме, тази на работниците, чието труд няма стойност. Добре, значи лично според... излишните, твоята... Значи лично според мене този труд е или, така да се каже, форма на социална помощ, или трябва да бъде заменен, значи вето да бъде заменено с постоянен капитал, т.е. с работи, икономии и така нататък. Това е логиката, по която сега се движи с модерния капитализъм. Вето да освобождава, значи не да се дадат някакви излишни трудове на решените, но там, където е необходимо, кажем, военната промишленост, вето да става С и да имаме усилени хора, колоновики и така. Така ми се струва. Уреди са просто от някакво завръщане на изтласкане от нас собственото у нас любов към социалната държава. Добре. Може би бърза реплика на това, Да, сега беше въпрос. Ако приемеш, че това е добро описание на свръхмодерния капитализъм, дали ти го приемаш или по-скоро би предложил някаква алтернативна логика? Може би критика към това производство на тук е много логика. Значи, моят проблем е как е възможно да мислим свръхмодерния капитализъм при исторически граници. Сега добавим. Имайте предвид, че ние живеем около тези граници. Как е възможно да избегнем колапс? Първият въпрос и вторият въпрос, как е възможно да избегнем завръщането на класика ръкаси чрез това нареченото усилване на човек. Да, аз очертах 4 различни сценарии на личния си доклад. Аз имам мой любим сценарий, той е свързан с варианското решение на въпроса, с нова религиозна етика и икономически етос, една аскеза по отношение на производителния труд
или казано съвсем на марксистски, трябва да стигнем до това, че без да се отказва капитал, капиталите да не бъдат в свободна форма. Значи Маркс развива една теория за капитала, който не е в свободна форма и който предшества капитализма в описва 1964 година. И след това странно защо го забравя за капитала. Това е опис за нечистия капитал. Логически той трябва да бъде между превръщането логически, това значи мога да го кажа социализм. Той трябва да бъде между другите превръщането на парите и стоковото обращение и превръщането на парите в капитал. И това трябва да бъде превръщането на парите в капитал, който не е свободна форма. И след това трябва да има още едно освобождаване на формата на капитал. Всичко това е замазано не само логически, но и исторически. Не е това, което Маркс не е мислил. Той ме попизва. Където се внява, само че ги оглежда повишения капитал на занаятчийството, колкото занаятчиите е капиталисти, така нататък, и модерни промишлени. Добре, имаме време за още два въпроса. Може би, ако не са много дълги, Андрей Лечев. За част от тези неща се върнах, като говоря. Първо се ми каза, че еколапса не може да е аргумент за еколапса. Значи не може да казваме да изведем еколапса и после да казваме ние живеем до него и всъщност той ни тревожи. Дали живеем до граница или не живеем е огромен въпрос. Много важен, тук получаваме уверение, че живеем. Дали Z е по-голямо от M? Първо не се казва защо е по-голямо. Второ, има и още едно обстоятелство. Ако Z е по-голямо от M, но природният цикъл не обратно, това изобщо няма да доведе до нищо. Например, ако се влошава въглеродната среда, примерно, повече отколкото е, ако обаче природният цикъл е намаляване на въглеродната среда, очевидно това няма да доведе до никакъв колапс. Като цяло, аргументация от този тип, това въобще не е главно побиян, но много ценено от него и не е правилно според мен. Внушаването на това е внушаване, че капитализма има външна граница. Ако капитализма е външна граница, това не е граница. Това е, както като деца казахме, че аз ще бия, ако дойде батко. Значи да, ако дойде батко, ще бие. Но това въобще не е съизмерване на сили. Капитализма или има вътрешна граница, отивам вече в прекратани, или не трябва да бъде мислен като с граница, защото гаданието за колапса е гаданието и за други видове такива несъпротивителни преодоляване на капитализма. Защото това не е без съпротива и съпротивата въобще се оказва само някакъв вид страх. Понеже много ще се оплашим, че ще свърши въздуха, ще съборим капитализма. Това е смешно, нито ще съборят капитализма, защото ще свърши въздуха и на всичко няма да свърши въздуха. Това по отношение на този вид патос, който влошава анализ. Така, за самата принадена стойност. Въпросът ми е следното. Маркс, както прочетох след Хартани, стриктно различава абсолютно от относително принадена стойност. И цялата аргументация, че относителната принадена стойност може би действително е иновационна, въобще не намалява наличието или отсъствието на абсолютна принадена стойност. Тоест, съвсем просто нещо. Ако работниците в дадено общество работят 8 часа и биват експлоатирани по какъвто било начин, все едно, независимо по Деяновската теория, по Шумпетровската, по класическата, рикардианска, както се оказа. За мен беше огромна изненада, че Рикардо, точно ученици на Рикардо откриват тази принадена стойност. За това ще говоря като говоря. Ако работят 8 часа, може да си представим две мисловни ситуации. Започват да работят 10 със същата заплата. Нима това няма да увеличи степента на тяхна експлоатация при абсолютно същата технология, при абсолютно същите машини, при абсолютно без нито една иновация. Или обратно, започнат да работят 6 часа, нима няма да намалее принадената стойност, феномен, с който ще ви занимавам в моя доклад. Апропо няма да намалее. Но това е просто друг въпрос. И второ, Каратани чудесен аргумент дава.
Да си представим производство без нито една машина, без нито един човек. 0 хора, чисто роботи. Даже менеджерите роботи, за да е чист мисловни експеримент. И произвежда някакви стоки. Ще има ли принадена стойност? Помпане на такава. Ще има, разбира се. Защо? За сметка на преразпределителните процеси. Той има цяла глава по въпроса. Преразпределението, което ще настъпи, ще доведе до това, че собственика на този завод ще получи огромна печалба, произведена от принадена стойност. Тоест от другите работници. Работи ще бъде. Грабеж е това вече. Работи ще бъде. Така, може да обявим абсолютната принадена стойност за грабеж. Нали, това е другата система. Не, може да обявим абсолютната принадена стойност за грабеж. Тогава просто ще забравим факта, че това е все пак размяна, не робство. За да е грабеж, трябва да е робство. Човек го каза съвсем точно. Не точно го е казал. Според мен е много наивна идеята, че има нация, капитал и какво беше третото? И държава. Но да си представим, че абсолютната принадена стойност се ограбва от държавата. Не ми се вижда просто забравяне на уникалността на продукта, на стоката работна сила. Уникалното е, което различава стоката работна сила от всички преди това стоки, не е в това, че се отнема човешки труд. Уникалното е, че човек продава част от живота си. Преди това той или е бил роб и всичко, което е произвеждало принадлежало на господаря, или пък е бил занаятчия. Продава труда си чрез сток. Тук има нито това, нито това. Трето, особено, на който се дължи капитализм. И аргумент срещу тази абсолютна принадена стойност не чувам. И не виждам защо да я няма. Тя си е просто важна, може би не най-важната, но важна съставка на Марксов анализ. Това е ми въпрос. Значи, веднага искам да се върна към януари. Имам чувство, че плюс малко оправдание ми се казва това, което се казва и през януари. И плюс абсолютната принадена стойност. Значи, дадох съвсем ясен модална критика. Защо човек да продава работната си сила и да продава труда си едно и също? Не е дължи. Абсолютно едно и също е, защото количеството на възможността да се трудиш и действителният труд могат да бъдат точно. Ти продаваш 6 часа и съответно получаваш за 6 часа. Ти нямаш просто работна сила, ти продаваш 6 часа или 8 часа от своята работна сила. И след това работиш 6 или 8 часа. Ако някой те застави да работиш повече от това няма да бъде икономически, политически, чрез гражданска война, чрез да кажем дебати в парламента за намаляването на работния ден, с вестникарски статии и така нататък. И абсолютна принадена стойност е проблем, който изобщо не е икономически. Това са един от 50 пункта, които трябва да бъдат задраскани. И следващия, както казахме, е просто възпроизводство. И още няколко такива, които аз не мога да разбера как може мислител като Маркс да ги допусна. На какво се дължи абсолютна принадена стойност на съдник на твой любим Чувал Жито? Скоби. Дължи се тя е кражба. Да, Маркс се интересува как без кражба е възможно всичко това. Маркс иска да реши икономически проблем. Значи абсолютно принадена стойност е възможна благодарение на съотношението между цена и стойност на работната сила. Това е единствената икономическа част на проблема. Отношението между цената и стойността на работната сила не решава проблема на принадената стойност. Толкова мога да кажа за това. Това не решава, но се струва. Това е казва, че кражба. Значи, ако ние искаме да наричаме принадена стойност, навсякъде, където страдащ работник бива експлоатиран, нямам нищо против това, което ти казваш, както нямам нищо против търговската принадена стойност и така нататък, ако ние решиме това да си казваме каквото си иска. Но, ако ние разбираме по марксовски Маркс,
такъв проблем абсолютно принадена стойност няма. Всичко започва от относителната принадена стойност, която преминава през две фази. Едната е иновация чрез машини, които рационализират и ускоряват човешкия труд. И машините като висши мануфактури, т.е. машините стават на сцените. Второто е, където при социализирането на природните процеси, на тяхното процесиране чрез Галилеевата наука, се ускоряват самите тези природни процеси. Това са две форми на относителна принадена стойност. И още веднъж искам да кажа, дори при тях няма каквато и да е експлоатация в този смисъл, в който казва Маркс, защото 8 часа възможност и 8 часа действителност ще останат винаги 8 часа. Добре, аз тук се намесвам като водещ. Сигурен съм, че има и други въпроси. Има първи въпрос да отговоря но тъй като малко надскачаме единия час, предлагам тук да спрем и в кафе паузата да продължим с по-неформална дискусия. И разбира се, много от сложните въпроси ще се появят отново, както става ясно, докладите, които ще чуем, така че може да вземем към тях отношение и вероятно по-късно.